Здравейте! Сега нямам търпение да ви покажа моите две нови открития, а именно кои са те. Първият от тях е този BB крем и втория от тях е ето този течен руж хайлайтер, който допринася за цялостната ми визия. Като искам да кажа, че прави кожата толкова сияйна и толкова мека, а аромата му е направо уникален. Може да го разнесете с ръце или с помощта на Beauty Blender. Аз ще използвам и двата варианта. Само искам да видите кожата. Освен, че е супер плътен и прави наистина кожата сияйна и супер леко се усеща на лицето. И сега, за завърших, пак казвам, на цялата визия, използваме ето този течен руж. Да го разбием малко. И след това да го нанесем. Леко на следващата кожа. Като визия